От 1 януари 2021 година хората, които сами внасят задължителните си здравни осигуровки, например трайно безработни, които не получават обещетение за безработица и не се осигуряват от държавата, както и не са регистрани като самоосигуряващи се по смисъла на Кодекса за социално осигуряване, дължат месечно по 26 лева съобщават от НАП Варна. С закона за бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2021 година от 1 януари е определен нов размер на минималният осигурителен доход 650 лева. Според закона за здравното осигуряване, неосигурените на друго основание се осигуряват върху доход не по-малък от половината от минималния месечен размер на осигурителния доход за самоосигуряващи се лица. За тях здравноосигурителната вноска се изчислява в размер на 8% върху 325 лева. Отнабварна напомнят, че срокът за внасяне на тези вноски е до 25-то число на месеца, следващ месеца, за който се отнасят. Здравната вноска за месец януари 2021 година трябва да се внесе най-късно до 25 февруари 2021 година. От приходната агенция напомнят също, че всички, за които възниква задължение сами да внасят здравоосигурителните си вноски, подават в НАП Декларация Образец номер 7. Тя се подава в офиса на агенцията по постоянен адрес в срок до 25-то число на месеца, следващ месеца за който е възникнало задължението за внасяне на здравноосигурителните вноски. Ако от 1 януари трябва сами да внасяме здравоосигурителните си вноски, то следва Декларация Образец 7 да се подаде до 25 февруари. Здравноосигурителните права на гражданите, които се осигуряват за своя сметка, се прекъсват, ако не са внесени повече от 3 дължими месечни вноски за период от 36 месеца. Гражданите могат да направят справка за здравноосигурителния си статус, както и да проверят периодите, за които им липсват здравноосигурителни вноски, чрез електронната услуга на НАП.